Добре дошли на всички, радвам се да ви видя, да си пожелавам успешна работа, да не се очертава да бъдем тук тежък. Мислете и за събранието, да спазваме регламента, за да можем да имаме време за дискусии. Много се надявам те да бъдат плодотворни. Благодаря. И сега направо да започнем с първия доклад. Николай Ретов ще представи темата преводачи и писатели, опит за топология. И ще се опитам да се кратя, тъй като текста ми е маничко над 15 минути. Позволих се да се сложа първо в програмата, защото ще се опитам да предложа една типология и след това доколкото има време, да разгледам два конкретни казуса. Така или иначе, проблема за отношението между писател и преводач, между автор и преводач, които са две роли, много често съвместявани, представлява предизвикателство и тълкуването му къде подводни камъни. Ще се опитам да разгледам някои от тези камъни. За начало нека припомня, че от позицията автор-преводач не е изконна, тя е сравнително нова, можем да я свържем с новото време. Преди днес съществува някакъв по-комплексно понятие, да го наречем книжовник, и българския контекст, например Софроний Врачански е такъв. По-скоро книжовник, отколкото да го разделяме като автор и преводач. Обособяването на фигурата на автора, като че започва малко по-рано, отколкото на фигурата на преводача, което става още по-полегливо, и разграничаването между тях ясно се вижда, когато стигнем до един особен казус на обвинение в плагиатство, публикуването на собствен превод без посочване на автора. Такива случаи са през 19 век са отправени не само към побългарителите и към книжовниците, към които се отнасят снизходително като Тодор Хаджистанчев, но и към Любен Каравелов и Тодор Ботев. Но това не значи, че фигурите все още са разграничени. По-късно, след освобождението, включително и Вазов, на няколко пъти по-скоро защитава своето право на автор, като и по този начин маркира обособяването на тази фигура. С известна доза условност може да допуснем, че по времето на мисъл, но не само от участниците в кръга, като че ли се така налага новата иерархия на книжовниците, на върха на която стои поета, а преводача стои малко по-долу. И от това се пораждат напрежение. Разбира се, може да се, особено при 19 век, като при 20-ти, тая иерархия в някои случаи може да е обърната, защото преводача така или иначе довежда до читателите ценности, които са безспорни в някои случаи, идват с чужд авторитет, докато автора много често трябва да доказва ценността на своите текстове. Напрежението между двете фигури, като че ли в български контекст достигна напрежението с кулминацията си през 80-те години на 20 век, когато придоби институционален смисъл с скоро отделилия се през 1974 година Съюз на преводачите, който лансираше тежестта и значението на фигурата на преводача. И това напрежение като че ли полека-лека спадна, и то спадна, струва ми се, поради до някъде здравословното спадане на авторитета на автора.
така или иначе, все пак авторът винаги стои някакси по-горе и при съвместяването на двете фигури в една личност, като че ли носителят и предпочита да се представи по-скоро като автор. Това може да го наблюдаваме и при фигури, които за нас са олицетворение на превода и на преводача. По-ново време, например, в някои интервюта на Александър Шурбанов, той говори за себе. Все пак аз съм поет преди всичко, а ние всички го мислим като големия преводач, от когото сме се учили. Подобен като че ли случай и с Милен Русков, който не просто стартира като преводач, но и доколкото знам, се издържал като преводач, но с успеха му като романист стана веднага романист. Любопитно е, но нямам сили да го направя, да се потърсят аналогии в сходни области. Това, което се сетих, е напрежение, възможно е да съществува напрежение между диригент и композитор, т.е. при музиката, когато имаме много често ролите се съвместяват, но коя е важната, е трудно да... Тоест лесно веднага да кажа, но малцина са фигурите, които се изявяват в двете области, но като че ли са останали като преводачи на първо място. Два примера ми излизат в главата. Димитър Дъка Попов от по-стария период, който е и автор, но останал като преводач на Байрон и други. Между другото, като погледнах в Уикипедия, там пък въобще книжовната му дейност почти няма, там е политика Дъка Попов. Мисля да го оправя това нещо. Втората фигура, която си автор, който е останал главно като преводач, е Георги Михайлов, благодарение на класическите в български контакт негови преводи. По-често срещан е случаят, в който млад литератор или интелигент, да кажем, започва с интересни преводи, но след това се насочва към други области на изява, даже не непременно литература. И тук примерите ми са с Стефан Бочев и Иван Евстратиев Гешов. Един от въпросите, който и предполагам, че трябва да хубаво да дискутираме днес, как се преминава от едната сфера в другата, защо и дали има връзка между другият въпрос, дали има връзка между, или характера, по-скоро, явно, че връзка, има характера на връзката между изявите в едната и в другата сфера. Тук ще ви предложа непълна типология, която ме импровизирана, ако направих за това, защо мотивите, които биха могли да тласнат един книжовник към преводите. Първият, естествено, е очевидният, че той иска да представи нещо, което така или иначе го няма в българската или в книжината на български език и по този начин да я разшири, като и това е изтъквано още от изследователите, още от Стефан Минчев, много често в по-ранните периоди, а може би не само в по-ранните, преводите всъщност се оказват и етап от развитието на собствената култура. Втори тип, условно втори, не е по-важност, е насочването към преводи на литератори с по-скоро академичен профил и те вече успяват, те си запазват приоритета на академици, да кажем, които запознават публиката с важни
според тях текстове, които може да са философски, исторически, критически. А на трето място, но може би най-важен или присъстваш заедно с другите, е финансови или материалния мотив за насочването към превода. Това, разбира се, в наше време се засилва, струва ми се, тъй като заплащането на труда на преводача все пак е почти задължително, докато на автора като че ли по-скоро не е. С някои изключения. Любопитен е и важен е казуса, когато това е насочване към превода е съчетано с невъзможността или затрудненията да се публикуват авторски текстове и за такива случаи ще стане дума. Може би, включително и голямата фигура на и преводачата на Далчев, можем да го отнесем и към тази група. Ако остане време за Христофоров, ми е втория пример и там ще говоря точно за този случай. Та сега нека се маркирам двата казуса, които ми се струват интересни. Единият е с така наречените диаболисти, а вторият е с Христофоров. Диаболистите, известни са ви, ползвам главно примери от Владимир Полянов, тъй като той има, освен че го познава по-добре, но има и анкета и мемуарни текстове, които се занимават с тези неща. При диаболистите и при Полянов е открита ясна връзка с немския експресионизъм, Майеринг и други сега ще ви ги покажа. Тази връзка е свързана и е несъмнена и поради това, че и Полянов и Светослав Минков са и преводачи и редактори, участват в преводната рецепция на тези автори. Ценят ги, познават ги в оригинал, да ви двамата, като млади пребивават Полянов пребивава в Германия и Австрия. Връзката изглежда несъмнена. Интересен е начинът, но няма да ще ви спестя цитатите, тъй като стана време. Начинът, по който обаче Полянов се разграничава от тях, при това те са два начина, по-рано, по-категорично, по-късно твърди, че е почнал да пише преди да ги чете, че за първ път ги е видял в Германия, той има преди това по-ранни преводи. Но така или иначе, нещо подобно може да се открие и при Светослав Минков, а вероятно и при други автори. Последните няколко думи ще се насоча към вторият казус с Христофоров, който пък, както знаете, така по образование и по амбиции като млад не е литератор. Той достига до превода, когато не може да публикува свои научни, той е икономист, и литературни текстове, като при това всъщност и е принуден да се издържа като преводач. Отначало не може да се насочи към преводи, към текстове, които цени като човек с интереси към литературата, но доста бързо, от наша гледна точка бързо, за него не е било бързо, се насочва към, получава възможността да избира и да превежда автори, които цени. Другаде съм се занимавал с преводаческите и занимания на Христофоров. Ще маркирам само два случая преди да завърша.
Христофоров е редактор, не преводач на Старецът и морето, и държи, споменава го в сивицата тогавашни. В един от неговите разкази, разказът се казва Рибарска слука, можем да открием едно преобърнато сюжета на т.е. не преобърната на сюжета на Старецът и морето, пренесен в наша среда, и то доста документално, в езерата на Рилските езера, но същата борба на човека с голямата риба. Почти едновременно излизат и преводът на Христофоров на Джером Трима души в една лодка и неговата документ, пътеписна книга, да кажем, Трима смагари из Рила. Поразителни са както сходствата, така и разграниченията между тези две книги. Дори би могло да се види някакъв опит за спор с Жером, с използване на неговите похвати и така нататък. Биха могли не толкова любопитни да се намерят и други казуси. За една част от литераторите Христофоров е първият преводач. На първо място поставя това, че той е първият преводач на Джойс. Тук обаче струва ми се опасно да малко хлъзгаво е да търсим връзка между Дъблинчани, който той превежда, и неговите разкази, но възможно е и да има нещо такова. И така, ако трябва да сумирам тези разхвърлени мисли, струва ми се, че проблемът за съвместяването на двете роли е интересен. Те се развиват. Но и при двамата, значи, при Христофоров нямаме нито анкета, нито разгърнати текстове, в които той да се разказва собствения си път в литературата. Но и при двамата, като че ли има стремеж да се обясним, стремеж да не се разкрие връзката между преводаческото и авторското дело. Даже имам един любопитен пример, който ще ви спестя. Христофоров цитира на една негова творба, че представена по друг модела на Карл Лайл, но не и за тези два случаи. Така че заслужава внимание проблема и е хубаво да се разглежда внимателно и без изсилване. Благодаря.